Здравейте хора, тук е Коки Кей, Аксел Спасов и Димитър Димитров. Днес ще играем на тази игра, която виждате. И паднаха ли се пари? Да. На друг хора се паднаха си. Добре. Да отворим още едно от три. Да. Диаманта. Искам нещо интересно, не пари. Ей, пак ли? Диаманти, поне ни... Али пак. Окей. Имаме диаманти. Не. Животи. Пак. До кога не ни се падне нещо такова? Трябва да ни се падне интересно нещо. Дано. Това вече е друго нещо. Още. До кога не ни свършат диамантите. Така. Бомбичка. Ти сериозно ли? 3 бомбички. Тази игра е превъртела нещо. Но всъщност е готина. Да, готина е. Не, защо не ми се падна човек? Живот няма що. Ти като мръш, то пак ще се живиш. Пак ли? Още един път. Аз да. Да. Сега ако ми се падне нещо неинтересно, ще щупя играта. Меченце. Браво, теле! Къде е това мече? И какво прави това мече? Честно казвам, не се знам. Добре, започваме битка. Къде е битка? Както гледате, ще си изберем такова. За първи път виждаме такова. Дими Кей ще избере много. 4 имена в едно сля. Добре. Аксел Спасов. Да видим сега кой ще избере. Така. Избирам... Избери от новите, бе. Казах ти от новите. Преди. Само те са двете нови. Само двете са нови. Това са мапове, Само и те двете са нови. Това е кое друго? Това? Само едно можеш. Не, кое е новото? Това ли? И те двете са нови. И те двете. Просто съкайте един играйте. Няма. Къде? Чакай бе. Ето го избира. Не можеш. Чакай. Само трябва да зареди. Аз преди съм я играл и ето. Сега се пуска. И сега аз сигурно ще съм от червените или от сините и ще видим кой ще съм. Тук до нас е Филип Фи. Филип Ф. Както искате, може да го наречете. Не говоря в клипа. Малко. Идва на YouTube канал, няма нищо. Не мога да кажа 2 думички. Не е проблем. Не можеш. Ти не снимаш. И тук до нас е Димана. Съжалявам, просто Димитър Димитров му се спи и говори без да иска. Говори неща, които не знаете за какво ги говори. И устата му не може да издържи да не говори и трябва да каже нещо задължително. Ама задължително. Без говорене не може при него. Ако искате, вижте когато е в клипа и дано да го гледате. Абонирайте се. Без искам. Гледай колко съм смотан, бе. Толкова и паднах назад. Червен. Ще те убия, бе, ей. Я, идвай тука, че ще щупа тиквата. Какво ми се криеш, бе? Мишко. Сега ще видим как се криеш. За наденцата ви от тепах.
както Чакай да каза ти покажа да си няма Джимми батера. Кей, наистина задани са рани от тепа. Какво правят тези мишки там, бе? Гледай ги, те си купонясват. Бел тук е, бел тук е. Мале, страх ме. Не, моля ви. Аз идвам с ми и любов. Не беги от тук, че ще убият мутрата. Беги, бе, че мамо. Ще хвърля една гранатка, не ме карай на сила. Защото аз много добре познавам шефа ви. Ще му щупа и на него. Какво стана, бе? Нападат ме. Нека малко. Не, свърши. Мале. Сега нашия тук ни... Малко хубава музика на първо. Нашият режисьор ни режисира с музика. Айде, пускай! Виж аз да ще го говорите. И както гледате, спряхме музиката, защото не можех да не говориме, защото... Трябва да разказваме повече за тази игра, защото някои хора не я знаят. Да. Айде. Само ще И ви кажа много колко хора... часа в Хавай. 1:36. Понеже ние сме в Хавай. Да. Да. Не знаем, но как Знаем имаме... български. Не знаем как... Защото дойдохме от България. Да. И този телефон превежда на... Бразилия. Този телефон превежда на български за това. Защото има меню настройките. Да искаме на какво. Иначе ние говориме на авегитански. Кака? Авегитански! Ние там сме на екскурзия. Ние говорим на... Каква ти екскурзия те гони по тебе, бе? Това беше една шега. В София сме си, в младост, в България. Просто на телефоните имаме... Мале, голяма шега, да. Много е смешно. Да, много е смешно. Честно, това беше много шега в кавички. Така че абонирайте. Купа ме става тук. Си наред ли си бе, разваляш клипа, бе? Пиша си. У мен. Пише си. Май много на този човек не му влиза в ума да спре да цъка. И той разваля целият клип, така че представете си, че не го чувате. Че е И се, доста... ако ви дразни този шум, се абонирайте за Димитър Димитров. Това е той, Димитър Димитров. Да, Който шуми. Отабонирайте се за него. Давайте Само лоши палки знаци. надолу за клипа. Лоши знаци. Мале, къв е това, бе? Къв е ти... Този е пустолона. Къде отиваш, бе? Маха. Ще изпочнеш боя, бе. Там. Ами хора, това беше от нас за сега. Очаквайте ни с други клипове. И... Чао. Чао! Вие бяхте най-готините хора!